Здравейте! На днешния 28 януари през 1930 година в София, царство България, е роден забележителният Цветан Стоянов. Блестящ литератор, критик, преводач и писател, който живее само 41 години. За тези 4 десетилетия пише книгите "Невидимият салон", "Културата като общение", "Идеи и мотиви на отчуждението в западната литература", "Геният и неговият наставник", "Непобеденият победен", "Мъдростта на древните митове", като това са само част от редицата му трудове. През 60-те години е един от малцината българи, които прочитат "В очакване на Годо" от Самуел Бекет. Тогава показва части от работния си превод на своя приятел, драматургът и писател Георги Марков, който откроява този вид драматургия като нещо напълно непознато за родното изкуство, удавено в сивия цвят на социалистическия реализъм. За съжаление, комунистическата доктрина на соцреализма не допуска формите на абсурдистския театър в България през следващите 2 десетилетия. Аз съм Марсел Апостолов от театрално дружество "Конфликт". Бъдете здрави и ходете на театър!